Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, уважаеми жители на този хубав квартал. За мен е удоволствие да бъда тук сред вас, да се видя очи в очи. Само преди няколко дена ние проведохме едно друго мероприятие, когато тези, които имаха нужда, посетиха и знаете за какво говоря, за свинята, който го проведахме. Уважаеми приятели, вече сме месец май, първите дни на месец май, в една предизборна кампания, която се разгаря и наближават последните дни. Но това е, ние се намираме в ситуация, която много ни напомня тоталитарните времена. Тогава, когато управляваше едно друго правителство или тоталитарно управление. Ако си спомняте, точно тогава тръгнаха майските събития. Защо се връщам толкова назад? Защото точно тогава Движението за права и свободи организира първите протести след 40 годишното управление на БКП, организира първите протести срещу това тоталитарно управление тогава, което ни мачкаше и което не даваше на много от нас да слезем до центъра на град Бургас. Аз бих искал да почета паметта на тези, които си дадаха живота за нас, за да можем днеска ние да сме свободни. Но както се казва, демокрацията, освен че трябва да се спечели, тя трябва и да се защитава. Днеска се намираме пред едно друго тоталитарно управление. Аз много съжалявам, че днеска не мога да се обърна към вас с майчиния ви език. Но за първи път след 23 години има едно управление, което забрани езика, на който ние сме се родили. Някой си мисли, че е по-велик и от Господа, от Аллаха. Защото, уважаеми приятели, никой не избира от коя майка ще бъде роден. Никой не избира къде ще бъде роден. Никой не избира своята религия. Никой не избира и своята етност. Единственият, който може да реши, това е Всевишния, това е Аллах. Затова някои хора си мислят, че могат да определят и да ни забранят езика, на който ние говорим. Те мислят, че могат да ни променят и етноса, но те правят голяма грешка. Никой не може да ни го вземе това, което Господ ни го е дал. И затова след 12, след като влезем в това управление, ние ще променим този закон и ще можем свободно да говорим на езика, на който ни е дал Всевишния. Уважаеми приятели, последните изследвания показват, че ГЕРБ вече, ако си спомняте, само преди седмица, в 24 часа пишеше, че имат 93 депутати. Последните показват, че вече имат 80 след големите скандали. А ДПС от 37 стана на 39. Само още един ни трябва, за да направим с номер 40 депутата. Защо искаме вашата подкрепа? Искаме вашата подкрепа, за да можем да бъдем в това управление. Да бъдем така, както беше преди няколко години. Ако си спомняте, тогава като се срещат двама, се питаха: работиш ли? И колко получаваш? А сега се питаме: работиш ли? А ако работиш, дали ти плащат? Можеш да работиш, но може и да не си получиш заплатите. Така че, приятели, управлението за ДПС не е само цел. Управлението за ДПС дава лостовете, с които можем да разрешим вашите проблеми. Така както на времето, имайки лостовете и властта, направихме това асфалтиране, така както направихме канализацията, така както помагахме на всички останали, затова искаме да сме част от управлението, а не само 20, 30 или 40 човека да бъдат народни представители. През нашето управление, през така наречената тройна коалиция, докато бяхме в управлението, докато бяхме част от управлението, освен че строяхме, ние мислехме и за хората. Защото когато си пустите телевизора, сигурно допреди няколко месеца виждахте един господин, който обясняваше колко магистрали строи. Като теглихме накрая калема, чертата, се видя, че управлението на ГЕРБ е построило с 10 км по-малко магистрали от тройната коалиция. Освен това, приятели, имаше и нещо друго.
През тези 4 години, докато ДПС беше на власт, всяка година имаше коледни надбавки, всяка година имаше 13-та пенсия, всяка година имаше увеличение на помощите и на пенсиите. Ако само си направите една сметка, над 2 милиона човека, които са получавали коледни и 13-та пенсия, и ги умножите само по 100, ще видите, че се получава една огромна сума. И можеха да се построят не 110 км, а 3-4 пъти по 110 км. Но Движението за права и свободи си дава ясна сметка, че по тези магистрали трябва да има хора, които първо да са си нахранили корема, след това да напълнят резервуара и чак тогава да излязат по магистралите. Защото преди всичко хората трябва да имат възможността да си плащат тока, да си плащат водата, да си изхранят, да си облекат децата, да ги изпратят на училище и чак след това да излязат по магистралите. Именно за това ние искаме вашата подкрепа, за да имаме възможността да ви помагаме, така както и сме го правили по всяко време.